приятели! И днес в Изворче се спазим обичайната схема. И ще ви зарадваме с много песни и танци. Но освен музикален фолклор, днес в предаването ще има и словесен. От словесния фолклор избрахме скоро поговорките. Това са на езика си текстове, които трябва да се изричат много-много бързо. Ние знаем, че бързата работа е срам за майстора. Но тази поговорка не важи за скоро поговорките. Борил броил биволи, биволи броил борил. Рано ранила мамо гроз. Детска фулклорна група Славейче. Сега е време за скоропоговорките. Давам старт на надумването с скоропоговорки. Дроби добре дробене. Кръстю кръсти кръстосва. Добре кръстосва и кръстю кръстите. Под път път пъдък. Над път път пъдък. На път път пъдък. Thank you.
загадката и затова тук, в нейното време, не може да има друго, освен загадка. Припомняме ви загадката за месец май. Как се нарича тази стара детска игра? Припомнихме ви загадката за месец май. Сега всичко зависи от вас. Ако искате да спечелите награда, то трябва да се постараете. Изпратете отговорите си на изписаните пред нас координати. Адресът ни е град Велико Търново, пощенска кутия 27 за Изворче. Телефонният номер е 062-62-304-64. Имейлът ни е изворчето@abv.bg. Срокът за отговори е до краят на май. Рекох да ти река, пък не ти рекох, па рекох. Хай да ти река, че да не речеш, реча да ми рече, па не ми рече. Росице руса, девойко, сто ти очинки преливат, сто ти очинки преливат, преливат и преки. Здравко, здравец бере. Бери Здравко, здравец, че здрав да бъдеш Здравко. И тато Тацо се става дъбнича. След поредната скоропоговорка, сега е време да ви представим и децата от Танцов състав Дъбниче. Вижте как се представиха те. На сцената на Старопланински събор Балкан Фолк. Thank you.
вече шампиони. Честитя ви това високо отличие, което ви отсъди журито. Какво означава този медал за състава? Те са толкова малки. Ами вие чухте как те се радват, а пък за мен е невероятно признание за труда, който сме положили през цялата година. Миналата година бяхме тук и взехме сребърен медал и си обещахме, че тази година ще вземем златен и всъщност то се случи. Благодаря на всички деца. Много ли работихте? Ми разбира се. Значи това, което трябва да се получи като качество на сцената, пролива се много пот в залата. Много желание от децата, ентусиазъм и много редовно и отговорно посещение на репетициите. С кои танци се представихте? Днес се представихме с 2-3 танца, извинявам се. Северняшко настроение, Еленино танц и Боенек пролетен танц. На колко е най-малката и най-голямата? Николет. На колко годинки си? На 7. До? На 7. Най-голямото ни момиче на 14 години. Всички играят заедно? Всички играят заедно. Успяваме да направим преливане на поколенията. Знаете, че децата, които порастват и заминават да учат, стават студенти, ни напускат, за съжаление. И ние правим всичко възможно колектива да не получава сътресение от липсата им. И аз съм изключително щастлива, че имам талантливи деца, които са на много малка възраст, но успяват да научат танца на големите. Ние имаме доста сериозни танци с сериозни танцови комбинации, с които те се справят чудесно. Шише се суши, на шосе се суши. Значи учишъл при значи. Да пита значи какво значи думата значи. Значи отговорил на значи, че думата значи нищо не значи. Пускана луда и млада.
Видяхме и чухме фолклорна група Надежда Хвойнева от Асеновград. Сега е време да финишираме. Ще го направим като кажем финалните си скоропоговорки. Валери вари във варели. Бабриди бодри бобри, бодро бърборят. Да ме яд, не ме яд. Най-ме яд да ме яд, когато не ме яд. Това е. Чао! Чао! Чао!